Не мога да постигна целта си. Не мога да намеря подходящ партньор. Не мога да намеря по-доходоносна работа. Не мога да... Нямам парите, които искам да имам. Не се разбирам, не мога да се разбера по-точно с роднините ми или с колегите и така нататък и така нататък. Защо всичко това не ти се получава? Задай си този въпрос сега. Защо аз до сега не съм постигнал това, което искам? И примерно едно от изброените преди малко от мен неща, което е в твоя случай. Още веднъж го казвам. Защо аз до сега не съм получил или не се е случило това, което искам? Първото нещо, което мине през ума ти, това е причината. И това е твоята скрита изгода от това ти да не си получил това, което искаш, или да се е случило това, което искаш. Докато не се решиш и не си достатъчно готов, напълно да не кажа готов, да се откажеш от тази твоя скрита изгода, тя ще ти изплува на подсъзнателно ниво веднага. Бъди честен със себе си и си признай. И докато не се решиш и не си готов да я премахнеш от живота си, това, което искаш да ти се случи, или целта, която искаш да постигнеш, или всичко, което искаш да имаш, няма да се получи. Ако не знаеш как да се отървеш от скритите изгоди, свържи се с мен за констелация. Заедно ще открием корена на проблема, ще го отработим, но трябва да си готов или готова на тази сериозна промяна. Да се откажеш напълно от скритата изгода, която ти изплува веднага, когато си зададеш въпроса, който ти казах. Някъде около видеото или в био ще намериш линк за моята 4P констелационна програма, която, когато кликнеш на линка, директно ще те отведе в моя Фейсбук. Пиши ми там в месенджер за по-лесна комуникация и действай. Ти си сега. Ти си. Хайде смело.